Динамиката в една аптека се различава в различните часове на деня и съответно в различните дни от седмицата, както и динамиката, пак повтарям, е в функция, т.е. натоварването на една аптека е в функция и от локацията. При самото проектиране целта ми е да осигуря възможност с фармацевта, който оперира, да има наоколо колко се може повече стоков ресурс, т.е. толкова колко се може повече медикаменти, за да може бързо да обслужи пациента, респективно, ако е възможно да не ходи в склада толкова често, за да може да има време да обърне повече внимание на пациента. За да постигнем това, основната цел, както казах, е да имаме максимален брой медикаменти, отиси, продукти в близост на една ръка разстояние около фармацевт. В случая тази аптека, тъй като нямаше достатъчно лицева част, в която да разположим по-голямо количество чекмеджета, направихме една структура, която е съответно нещо като коридор, в който има чекмеджета и съответно рафтове за отиси, въобще рафтове за медикаменти, не само отиси продукти, но самите медикаменти могат да бъдат изложени тук. Фактически може, въпреки че е някакъв вариант на склад, той реално винаги има поглед върху пациентите. И по този начин ние в това пространство сме осигурили абсолютно необходимия брой медикаменти, така че да не се ходи към склада, нали, и да се изпуска контрола на пациентите, не само на този, който се обслужва, а и на тези, които чакат или пък разглеждат продукти. Винаги е хубаво все пак да имаме контрол т.е. внимание върху всеки един. И сега малко технически подробности върху тази аптека, която хем е малка, хем може да се обслужва дори от един фармацевт. Съответно тук сме използвали бюджетни чекмеджета. Знаете защо бюджетни? Защото ние предлагаме съответно и чекмеджетата ИКАС и вече в зависимост от цената и възможностите и бюджета, който е заложен на клиентите, осигуряваме различни видове чекмеджета. Тук съответно това е чекмеджето за венена Б, която е задължително по закон. Виждаме, касата е изключително функционална на две нива. Нивото за фармацевта и нивото за пациента, което е. В този начин пациента е в изправено състояние, не се навежда. И съответно фармацевта също има възможност, нали, да не се навежда прекалено много. Да не говорим, че тази ниша, която се получава между двете, ако има някакви документи, пациента не ги вижда тези хартии, цялата тази неразбория, цялата този творчески хаос, който винаги има по време на работа. Искам някакси да застана така, че да се вижда фактически пациента как би се станал. Значи той е, ако да дойде на средата, за да се вижда по-добре. Съответно той не е прегърбен, не се моли, не застава в поза, която е унизителна, нали, в повечето аптеки както е. Съответно може да пише нещо, нали, да подписва евентуално, ако вече няма подписване на рецепта, но ако се наложи, естествено нещо, да пише, нали, съответно с парите как се оперира. Съответно имаме, нали, този чантарник, който е, значи, височината и дълбочината са изпитани във времето. Защо трябва да бъде толкова дълбоко, толкова широко и на тази височина. Вече в салона, който, нали, за пациентите, където чакат и където могат да разглеждат различни медикаменти, значи това е един компромисен вариант
тези витринни стелажи. Като идеята е фактически те да бъдат на височина на максимум около 1,40 м, така че отвънка хората да виждат самата аптека, което визията към една хубаво направена, добре подредена аптека, това е най-добрата реклама за всяка аптека. Казвам, че това е компромисното решение, тъй като все пак височината е по-ниска, но могат да се подреждат някакви медикаменти, може да се чисти стъклото, обикновено се брандира отвън стъклото на височина, колкото тези стелажи. И така, тук забелязваме класическата гондола на Стилман, т.е. тази си гондола, която е изпитана във времето, както като размери, така като размери височина, дълбочина на рафтовете и което е най-важното, това движение, относително леко движение на гондолата, посредством едни солидни промишлени колела отдолу. Защо слагаме промишлени колела? Защото когато една гондола застане във времето и примерно няколко месеца не се пипат в това положение, дори години има ситуация, която не се пипа в едно определено положение, някакви по-евтини колела, те се деформират и вече гондолата не може да се движи. И както винаги, значи, основният проблем, който е при разполагането на гондолите, дали пречи, как да се разположи, каква дистанция да се сложи. Така че по този начин с този вид гондола се решава проблема, защото винаги може да се промени местоположението. Както виждаме, в едната страна може да се слагат рафтове или куки, тук по същия начин, посредством това канал пано с алуминиевите шини, могат да се слагат различни видове аксесуари. За така известната система, която е на ICAS, т.е. на италианската фирма ICAS, вече сами виждате както функционалността, така и дизайна, красотата и за как може да го наречем. Нещо, което съвсем различно придава по-модерен и по-отворен вид на нещата. Така, към тази система, освен стъкла, освен стъкла има възможност да се слагат и куки, в зависимост тук могат да се слагат и куки. Тоест тази система е модулна и има възможност да се слагат различни видове аксесуари. Така традиционното осветление в горната част вече създава изключително уют в самата аптека.